Здравейте на всички! Днес искам да ви разкажа за нашето семейно посещение в Аквапарк Поморие, което направихме на 18 юли 2026 година. Като първо искам да започна с билетите и техните цени. Ние закупихме нашите билети за 3 човека, аз, съпруга ми и детето ни, което е на 8 годинки. Закупихме нашите билети онлайн от сайта на Аквапарк Поморие, като естествено могат да си купат билетите и там на място, но тук има една подробност, че когато се купуват онлайн от техния сайт, те правят една минимална отстъпка, т.е. ако отидете на място и си купите билет, е 30 евро на човек, а в нашия случай ние ги закупихме онлайн, се пада по 28,50 цента на човек. Друго, което искам да кажа е, че билетите за деца имат разлика единствено разликата е в ръста, не е възрастова разлика, т.е. билета се таксува като за възрастен, когато човек е над 1,30 м, т.е. нашето дете е високо 1,35 м, съответно ние заплатихме за него цена като за възрастен човек, а вече ако е под 1,30 м, има някаква разлика, по-ниски са цените. Другото, което искам да кажа за аквапарка, така доста голям, много места имаше, много атракции. Също важно е да се отбележи, че щом е човека, който плаща пълен размер на билета, той може да ползва абсолютно всички атракции, т.е. нашето дете ползваше абсолютно всички атракции, освен че имаше и за по-малки деца, той ползваше и тези за големите, като в повечето случаи аз се пусках с него. Като цени вътре не мога да кажа точно на абсолютно всичко, стриктно не съм следила кое колко струва, но примерно мога да ви кажа това, което ми направи впечатление, че там не продават голям размер вода, а само малки води по 500 мл, които струват евро и 60 цента. Кафето е 2,50 евро, фрапето е 3,50 евро. Ние съответно консумирахме салати, салата Цезар, пържени картофки и детето хапна също и бургер. На тези неща не мога да кажа конкретно колко бяха цените. Сега друго, което на мен смисъл ми направи впечатление, тъй като аз съм ходила преди цели 10 години на аквапарки и по принцип знам, че в аквапарка не се внасят храни и напитки. И съответно ние не носихме си единствено хавлиите и плажно мляко да се намажем с фактор. Обаче пък на входа абсолютно никой не ти проверява чантата. Дори аз им казах, вижте, ако искате, нося само хавли, нямам нищо. И те добре, абсолютно никой не е погледна да види какво има вътре. И това, което забелязах, че имаше много хора, които си носиха големи бутилки вода, което според мен е много добре, защото, както ви казах, там не продават голяма бутилка вода, пък лятото всеки пие вода, водата се харчи доста, така че защо да не си внесете една голяма бутилка, литър и половина с вас. Мисля, че абсолютно никой няма да ви направи проблем, защото, както казах, никой не проверява какво носите. Отделно друго, което ми направи впечатление е, че имаше хора, които си носиха в кутия за хранене нарязани плодове, което също според мен е много добре. Аз не видях да се продават плодове и тези хора си бяха внесли, бяха с доста дечица, и си хапваха от плодовете, така че това също е един много добър вариант и аз това не го знаех, но вече като съм била там и го знам и за следващото ходене ще го имам в предвид и исках да го споделя и с вас, ако някой реши да посети специално аквапарк Поморие, защото за другите не мога да кажа другите аквапаркове по нашето Черноморие как процедират и какви са там нещата при тях. Нещо, което така искам да ви предупредя, е за атракционите и самия път до там. Доста е хлъзгаво и поне аз не видях някой да подслушава трасето да се стигне до съответния атракцион. Дори пред мен така едно момиче с вероятно нейната по-голяма сестра. Това дете се спъна, подхлъзна се, падна и си удари пръстчето и си щупи ногата и му текна кръв. Естествено детето се разплака и тъй като то беше с
по-голям придружител с него. Отидаха до медицинския пункт, който мисля, че всеки аквапарк е длъжен да има такъв медицински пункт, за да може, нали, да му превържат пръщото, което според мен, нали, това, че не се подсушава. Да, то е нормално да е доста мокро, доста хлъзгаво, но все пак, ако се взимат такива мерки от време на време да се подсушава, може би ще е една идея по-безопасно. Затова просто ви казвам да го имате предвид и да внимавате. Аз постоянно повтарях на моя син: внимателно, дръж се, не бързай, особено по стълбите. Като и през повечето време аз бях с него, нали, вървях до него. Другото, което е за атракционите, аз като цяло съм си малко страхлива и на мен си ме е страх да се спускам по тези парзалки, но заради детето, нали, какво да се прави, всяка майка се жертва по един или по друг начин. Както и да е, интересно е, забавно е. На децата моя син си е доста безстрашен, въпреки че е на 8 години. Той се искаше да си пробва и да се пусне на всяка една парзалка, въпреки че можеше. Аз не му позволих на някои, които ми се видяха доста стръмни, и на тях не го пуснах да се парзаля. Пуснах го на някои по-така, които ми се видяха с не такъв 90 градусов наклон, нали, един вид по-бавни. Аз не се пуснах на всички, но се пуснах с такива, където са затворени и можем двамата, нали, да сме на дюшека, двамата да се спускаме. Друго, нали, искам така да кажа, което е много хубаво според мен в този аквапарк, но мисля, че и в другите аквапаркове го има. Има пяна партия в 3 часа. Те го обявяват на микрофон, че пяна партито, нали, ще започне към 3 нещо. Те го обявяват към 3 без нещо и всички деца, така и възрастни, естествено, могат да се забавляват и да усетят от атмосферата. Общо взето ние изкарахме почти цял ден. Аквапарка отваря в 10 сутринта и затваря в 6. Ние отидахме към 11:30 и седяхме до 6 без 15. Почти до самия край, тъй като решихме най-деха малко по-рано да тръгнем, за да избегнем, както се казва, нали, трафика и всички, които ще си тръгнат точно в 6 часа. То не, че нямаше някакво задръстване, ама мисля, че с 15 минути по-рано, като се тръгне, ще се избегне, нали, изведнъж целият този наплив и всичките тези коли, които тръгват точно в 6 часа. Така че към 5:30, 6 без нещо, може преспокойно да се тръгнете, за да го избегнете, нали, за да избегнете навалицата. Ако имате някакви въпроси за аквапарка, може да ме питате. Нали, аз гледам да обхвана по-важните неща, които за всеки така ще го интересуват, и неща, които ако не сте ходили, няма как да ги знаете. Ако нещо ви интересува, питайте. Сега интересно е, забавно е, за малки, за големи. Не бих казала, че беше много шумно, въпреки че имаше много хора. Поне на мястото, на което ние бяхме седнали, музиката не беше прекалено силна. Дори бих казала, че си беше така приятна музика, нали, защото има някои хора, които казват шумно е, не е приятно, но в моя случай, в нашия случай бих казала, че не беше така. Имаше си хора от всякакви възрасти, и много малки деца, и големи, но, както казах и по-рано, е доста голям, има много пространство и ще има място за абсолютно всички. И пак казвам, ако искате нещо конкретно да питате, може да ми зададете въпрос в коментари, аз ще отговоря с удоволствие. Чао и хубав ден ми желая!